Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, отново сме в космоса и играта просто се побърка. Лаги, ужасно. Абе, какво стана? Сега да не кацам на друго място? Why? Абе, защо кацам на различни места? Тап. Добре, аз да не си сейфах играта. То... изобщо май няма сейф като гледам. И... да... ще се налага като гледам всеки път да започвам от начало. Защо тъй бе? Така. Еми нищо, ние сега пак ще се развием, ще разгледаме тази планета. Пък ще видим другия път, ако трябва, ще се подготвим повече. Охо! А така ме, оксиджен, супер. Ще мога да дишам! Дишай свободно. Земи въздух. Логика! No power. А това какво трябва да е? Аре, пауърче. Абе, къде ми се глираше въздуха, бе? Някъде ми се глираше въздуха. Защо? Добре, тези неща са ми включени. То бяха ли, не бяха ли... така... взимаме. Браво. Свършим енергията. Еми, живи и здрави, дайте да се върнем у дома. Тук през някакви треви минаваме. А така. Ай ми въздух. Ай, тук беше да. Тъй сега. Само да видя на къде да го пусна то смъркуч. Дем! Ами. Ще го пусна нататъка. Така. О, чакай малко. Е, малко изсмуках тук, ама нищо. Така, танк, генератор, пикън. Още един бикън. А така, повече не мога да крафтваме. Той са. Да, обаче аз нямам такова тук. И трябва да ходя да взема. Това ще го закачим там. Добре, ние трябва да взем такова. Само да видя откъде сега да го изкопая. То някъде се взема естествено, ама... как изглеждаше? Вау, каква е тази розова планета? Оле мале, планетата на... да не казвам. Тъй, охо! Тука в изобилие! No power, браво. Мога да направя това. Теря не. Тази глупост, аз много неща мога да крафтна, ама... танк генератори, окей. Ти. Вау, това какво е? Добре. Си го става в раничката. Ами да се върна, че ми изписа, че няма много кислород. Зареди ме! Добре де. Тази глупост. Оу. Това може да го закачам върху себе си. Еба си пича съм. Той това мога. Вау! Раниците ми изглежда супер яко тъй. И тези неща, тук ще ги лепна. Добре. Малко гледам като извънземно си още. Уш, я научих играта. Тама, май съм научил трънки. Има още де да се уча. Добре, този компаунд не беше ли с него, бе? Защо си мисля се, че беше с него? No battery, браво. Ох, залязва слънцето, не! Абе, брат. Чай са. Тук се крафтваше нещо. Се крафтваше нещо, се ми се мисли. Или пък не се крафтваше.
Абе нещо се взимаше и то ставаше направо готово. Damn. Добре. Ще вървим така, докато го намерим туй нещо. Там има въздух, така че мога да си взема. Той имаше начин и за изплюване на това, което съм взел. Чайца. Охо, копър! Какво правиш, бе, брат? Цок, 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 цок! Ехе, натрупахме въздух за светлинни години. Точно за 5 минути и после сме умрели. Това копър ли е или нещо друго? Пауър! Пауър, на кой му трябва пауър, бе, брат? Чакайте са. Чакайте да не хвърля боба! Ей, така на среднивата тука. Гераме оксиджена. Някаква станция! Още нещо. Мога ли да го измукам това? Не. Нещо извънземни алабала. Таз база не мога ли да я закрепа някой да проработи? Тем. Той нещо огромно. Защо не мога да го подкарам? Фак. Жалко. О, цветенце! И какво? Нищо не... Вау! Изкопах дупка, опитвайки се да изтръгна цветето. Браво. Мога да спринтирам, това го бях забравил. Аз си хода като таратайчица. Въздух обаче свършва. Там има пауър. Ми трябва въздух, то там имаш и въздух. Ето го 50%. Спокойно! Ще има презареждане! Ще го как тича! Вау! Ще има трънки. Фак, тука няма! Е, добре, как не се е заредил? Фак. Добре, то тук, щом се зарежда, трябва и по принцип да има въздух. Защо? Има и облаци, трябва да има атмосфера, бе, някаква. Тим. Чакай, бе, не умирам, бе, не умирам, бе, стой, бе. Спокойно. Само стой, не се притеснявай. Пред тези глупости не ми трябват. Тап. И сега какво, сейвинг гейм, да. Предния път така сейвахме. Ама нещо, сейфа, много се е сейфал. Или аз не съм уцелил героя. То не знам дали, ако съм същия герой. Аре да е. Бред, тук какво ми трябва да го направя той? Тук ако не се лъжа, ми трябва генераторче, да. Но копър няма! Фак, защо? Гейм! Аре бе, what? Фак. Ще намерим. Имам енергия. Нямам кислород. Това е тази дупка, бе. О, нещо ли лаво? И това е. Кости. Смук, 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 смук. А, ей, това е добре. Това е нашето нещо. Ако не се лъжа с тая глупост. Фак! Не ми стигна да направя второ. А трето. Така. Мисля, че и с тая глупост мога да се направи онова нещо. Сега ще видим. Давай газ, брат! Защото ще има тук задушен бат Георги. Така, ако е наистина така, направо да тръгваме на тук. Охо, аз ви казах да. Добре, тук поне познах. Оцелихме работата. Е, тук няма да мога. Сета, значи, онова там е нещо, което ни трябва. Онова ли лавото, ама къде изчезна са? Аз много зле се ориентирам. А, за бога, защо съм толкова зле? Пак. А, някъде, ей, там беше добре. Са, хомито, на тук. На пак ще забравя, да. Защо няма компас горе? Добре, тя има това дали се презаредил. Време за изсмукване.
Фак не се. Абе чай, аз стигам до тук и то вече ми свършва въздуха. Това е нечестно. Абе няма ли някакъв first person тук? Та сега ако е направят на first person с virtual reality и това нещо може да изкърти всичко. Може и компа да не ми издържи. И него да изкърти. Зарежда след 3 часа и свършва за 2 секунди. Вау! Все едно да имаш Samsung батерията му, как се каби. Бжиц. Тъй. Остана ден! Аз не мога да си позная планетата, бе. То не ми приличат. Вау, добре. Баси разликата. Едно слънце променя всичко. О, топки! Поправте стопки тука. Интересно. Ай, още едно! Право, брат. И това! Е, свърши. О, добре. Ще се запътим сакам топките. Или там, каквото са, някакви, не знам. Твой тук ли ще играем такова, билярд? О! Мале! Извънземна мина! Трябва да погледна. Задължително трябва да погледна. Чай, това че въздуха. Дишай, Пенчо! Е, стига умира, де, брат. Стига, бе. Много лесно умираш. Така, ела на тук са. Опа. Айде. Чай са. Гледайте как се издължава. Опа. Ще успея ли още веднъж? Опа. И последен път няма да може, нали? Добре, няма да може. Ами, сега съм близо горе-долу до мината, дето видяхме. Я да видим. Искам да погледна. Къде беше дупката? Къде ти беше входа, бе, брат? Добре, намерихме го. Я да видим. Така, нещо злато от Туйонуй. Да, не. Абе, аз тук летя ли, бе? Окси, абе, аз още не съм... Едва влизам и... Мале... Тайните на Gravity Falls. Не съм ги забравил. Тук са пак такива. Тайни майни. Окей, окей, няма. Напускам. Оу, фак! Къде ми е къщата? Натам! Мале, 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 мале. Горе-долу, добре, близо е. Така, айде. Смукача. Сега ще ме напълни. Тъй! Да вземем още от тона глупост и да си удължим маркуча. Не, това не прозвуча тъпо. Нищо. Така. Да видим! Мога ли да измуча нещо от това нещо? О, yes, добре. Едно направихме. Да го удължим. Да унес там топки, ще мога да стигна единствено ако си взема въздух от някъде, ама... Тъй като гледам... Ай... Брей, чак откъде го фраснах? Аз съм имал джедайски умения. Чакай, аре да канекни се! Така. Сега ще отида да видя дали мога да си взема въздух първо. И да отида нататъка. Я да видим. Къде беше кислорода тук са? Ехо! Там! Напълнил се е горе-долу. Трънки са се напълнили. Абе те, това да не би да не се презарежда. Може ли да измуча нещо от него? Баси. Нищо. Май малко измуках да е, не знам. Ама тъй много тъп, много бавно се речарят от това. А я с това турбо, дето държа в ръката си, направо не знам как не мога да полетя. Ай, бас, измята, направихме тук. Save me, please! Saving game. Айде, сейва се, нали? А, да, но, ама не, дали. Така, това трябва да е кислород вече. И тук поне едно нещо трябва да съберем. Браво, събрахме. Окей! Така, чайте да се кънекне възможно най-бързо. За да не си ухъба. И отиваме към топките. Муха-ха-ха-ха. Така. Само да видя сега къде бяха. Ой, тук да не клопна. Че ще ми хареса. То там има още въздух. Добре, и то много. Много, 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 много. Тук има и такова, дето ми трябва.
Трябва да го смука. Е така. Ох, колко си обичам върху смукачката. Много е добра, нали? Събрах две такива. Къде бяха топките, бе? Аз ги изгубих. Фак. No power. О, планина! О, света дево! Открихме връх Еверест. Браво. Ама няма да го покорим. Така. Вие топки, какви сте? Копър! Бум. Фюел. Браво. Добре, това са дропове явно. Тъй. Чайте да го доизмучим той. То първо това ми се зарежда и после започва да ми се образува атома или там каквото е. То това на атоми прилича, някакви, не знам. Така. Ами, аз викам да седем първо в мината да видим какво има, но преди това естествено трябва да си направим маркуче достатъчно дълъг. Че то без маркуча сме загубени. Е, повече нямам. Е, добре да няма ли как да си подобря? Абе, знаете ли, че... Май ми дойде такъла пикън. Това какво е? Solar? Дали така няма да живее по-дълго? Или ако си сменяме и така частите по... Това няма ли да имам повече кислород по някакъв начин? То... Кое от всичките трябва? Това е генератор, тук имаме бикън, имаме тази глупост. Тея. Батеята предполагам, че... нямам идея. Танк. Танка би трябвало да ми дава повече кислород. Компаунд. Добре, дай така дадем тази глупост и да сломе на солара. Абе, все нещо трябва да ми подобрява костюма. Не може да седа така като... Лошар. Оле, каква е тази буря? Леле, мале! Става ми лошо! Не! Рън! Ох, камъни! Камъните парат от тебето! Не! Не, хоум! Коди Роудс! Тек ми хоум! Ох, цапар, доса ме! Лол, лол! Астероиди! Аааа, пукнах! Събудих се. Ох бе! I'm invisible now, bitches! Де седя на тази буря, бе? Оф, чакайте! Еми, пичове, аз направо тук ще приключвам с този слип, обаче... Не знам дали отново ще го кача на време, съжалявам много ако закъснея, със сигурност ще закъснея, защото в момента... Ало, то вече 3 часа станало. Еми, надявам се път да ви хареса лайк, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си в следващия клип. Ба-бай!